Направи, погледни ми към камерата, моля ти се. Глупът. Чай с слушалки. Нищо, направи метал. Ама заребил се да ставаш... Направи така. Да, аз ще от тебе. Не, то аз не пробвам. Да, нямаше му отида. Още съм гледал такива кис-мис, май, съм гледал кръв мръв тук и той пуска от устата. Червено вино с нощи пи и на тъмно аз останах. Кой ще поздравиш сега? Майка, татко, брат, сестра? Ти как излизаш, го знаеш? Да, знам. Ми отзад е светло, отпред е тъмно. Ужас, братче. Ще видиш. Челата муцуна. На здраве. Като сме така, как викаш? Като сме зле, сега така да сме. Така става се. Така. Друго е на светло, нали? Друго е, да. Червено. Червено уиски с нощи пих. Айде.